Каква е ролята на отделните витамини по отношение на риск от развитието на алергии? Витамините като витамин К и маслорастворимите витамини също имат протективен ефект по отношение на алергичните заболявания. Така, например, ниското ниво на витамин К увеличава риска отново от астма. Маслорастворимите витамини, каквито са витамин А и витамин Е, увеличават се пък риска от алергичен ринит, така че тези витамини не трябва да отсъстват в диетата на майките, на бъдещите майки и на майките застрашени, които самите те страдат от алергия и искат да намалят вероятността от алергия при децата си. Витамин С. Ниското му ниво отново е свързано с риск от алергични заболявания и от свиране. Много се пише, особено напоследък, за ролята на витамин D в алергичните заболявания. Всъщност оказва се, че недоимъкът на витамин D в човечеството е много голям по няколко причини. Първо, защото прекарваме по-голямата част от времето си в затворени пространства, много рядко се излагаме на слънце директно, поради вредата, която то нанася на кожата и на здравето ни. Всъщност, сумарно, ако се замислим, времето, което прекарваме на слънце, на открито, е не повече от един месец в годината. Използваме и UV защита, така че всъщност дефицитът на витамин D е много изразен напоследък. Как той рефлектира върху здравето ни? Има отношение към имунитета, към състоянието на кожата и към риска от алергични заболявания. Той има отношение, как заедно с витамин А, към развитието на епителните клетки в белия дроб на плода и съответно ниското му ниво увеличава риска от астма и от белодробни увреждания към 10 годишна възраст. Така че добавката на витамин D в хранителният режим на бременната жена е от изключително значение. Микробната флора, която се поддържа в червата, има незамерима роля в метаболизма и в продукцията на някои витамини и също има отношение към про- и пребиотиците. Много проучвания през последните години са направени по отношение на продуктивната роля на пробиотиците върху спрямо алергичните заболявания. Противоречиви са данните, но така или иначе в някои проучвания се установява, че приемът на пробиотици по време на бременността и в кърмаческият период, особено в първите 3 месеца от живота, намаляват риска от развитието на хранителна алергия и атопичен дерматит при новороденото и при кърмачетата в целия този период, през целия този период на кърмене и в ранното детство. Всъщност, ако трябва да обобщиме различните типове хранене, които съществуват по време на бременността, показва се, че средиземноморският тип диета е може би най-подходящият режим, хранителен режим за бремени и намалява риск от развитието на алергии и астма. Средиземноморската диета всъщност е диета богата на риба, на естествено отглеждане, на естествена светлина с много слънце, плодове, зеленчуци, зърнени култури и всъщност богата на омега-3 масни киселини, на антиоксидантите, които се съдържат в плодовете и в зеленчуците. Каква е ролята на медикаментите и кои са най-опасните групи медикаменти, които могат да предизвикат алергии по време на и да увеличат риска от алергии при бременната жена? Разбира се, всички бременни жени се предпазват от излишният прием на медикаменти и това трябва да бъде така. И все пак понякога се налага взимането на медикаменти. Установено е, че употребата на парацетамол в късна бременност, а това е лекарство от групата на нестероидните противовъзпалителни средства, е свързан с висок риск от развитието на бронхиална астма и свиране през ранното детство. Също така той води до по-голямо количество на имуноглобулин на Е в периода на ранният период от развитието на детето. В проучване при над 500 000 жени проведено в Швеция се установява, че употребата на
противоацидни, т.е. медикаменти, които намаляват стомашната киселинност, т.е. така наречените антиацидни по време на бременността, също увеличават риска от астма, така че и тяхното консумиране, и тяхното назначаване трябва да бъде много предпазливо и наистина само там, където има нужда. Как стои въпросът с инфекцията и с специфичната, с експозицията, излагането на специфични микроорганизми по време на бременността? Много ли е страшно това и дали пък има микроорганизми, които имат протективен ефект? Така наречената хипотеза, хигиенна хипотеза, която е свързана с това, че съвременното човечество и съвременните деца много по-рядко имат контакт с микроорганизми. Все повече ние стерилизираме домашната си среда и съответно обстановката, в която прекарваме по-голяма част от деня. Води до увеличен риск от алергии, има своите защитници и своите доказателства. Така, например, установено е, че експозицията на фермерският прах, т.е. преживяването в ферма и контакта с специфичните алергени, специфичните микроорганизми, специфичните вещества, които се носят в въздуха при тези фермерски обстановки, имат протективен ефект по отношение на развитието на алергиите и намаляват всъщност риска от развитието на алергични заболявания при потомството. Това се дължи на различните микроорганизми, различните паразити, различните специфични съставки на фермерският прах, които в крайна сметка и най-общо казано имат протективен ефект. Разбира се, това не означава, че всяка бременна жена трябва да прекара бременността си и всяко новородено трябва да прекара живота си поне първите години в ферма. Но там, където съществува риск и особено висок риск, т.е. риски от двете страни за алергични заболявания, добре да се има предвид и тази възможност и промяна въобще в професионалното развитие и в начина на живот. Заболявания на